Ако някой от вас се чувства беззащитен в този свят, ако някой от вас не е намерил още пълноценният живот в себе си, елате при истинският Бог, пред този, който съществува и който дава всичко от себе си заради доброто ти, приятели. Ако някой от вас страда толкова жестоко и се чуди защо се случва това в неговия дом и в неговото семейство, Господ казва, че греховете на човек го удалечават от доброто на неговата святост. Приятели, отвори сърцето си днес и изповядвай грехът си пред Него и му кажи колко силно имаш нужда от Него. Единственият начин твой дом да намери живот е да дойдеш пред Него и ти носе, да му кажеш: искам живота ти, Исус. Ела при Исус днес. Той може да успокои сърцето ти. Той може да дава живот. Той те изпълва със своята святост. Толкова млад народ умира в този свят, а Исус толкова близо до устата им. Търси го, докато можеш да го намериш. Призови го, докато е близо. Исус идва. Исус идва за теб, приятелю. Ела. Ела и виж църквата на Христос как се радва. Тя вярва в Неговата свята кръв, че тя прощава беззаконията й. Тя вярва в живота на Христос, който истински доворажда сърцата ни, че своята чудотворна мощ. Довери се на Исус, приятелю! Довери се, защото Исус иска да те благослови! Исус иска да утеши твоя дом! Исус иска да навърди твоето семейство! Ела при Исус! Ела днес и му кажи: бъди Бог в мой дом и в моето сърце! Може би някой от вас не чува в Словото на Исус случката за стъпецът. Един ден Исус минаваше покрай него. Човекът не виждаше нищо. Човекът нищо не виждаше пред себе си. Но той чу стъпките на Исус. Но той чу как преминава около него. Той чу за ушите си, че Исус минава. Той се изправи на краката си. Изправи се днес. Издигни високо главата си и кажи: Исусе, смири се над мен. Смили се над живота ми. Дойде стъпецът, отвори хълм пред него. И той му каза: Господи, аз искам да виждам Твоята святост. Искам да виждам това, което Ти сътвори. Исус го пита: какво искаш? И той каза: искам да прогледна. Искам да прогледна! И в момента, приятели, когато Исус отвори очите на слепеца, знаете ли какво видя той? Той видя неговото лице! Той видя неговата слава! Той видя неговото присъствие! Той чу гласът му, който изпълни сърцето му с любов към него. Бъди като Исус,
изпълнен с любов. Бъди като Исус, изпълнен с живот, който прощава на хората. Исусе, направи ме като те, Исусе, да обичам като те, Исусе, да прощавам като те, Исусе. Чуй тази песен. Исусе, направи ме като те, Исусе, да обичам като те, Исусе, да прощавам като те, Исусе. Исусе, направи ме като те, Исусе, да обичам като тебе, Исусе, да прощавам като те, Исусе. Аз вярвам, Исусе, че ти докосваш сърцата ни, че ти променяш живота ни, Господи. И аз моля Святия Дух да дойде в България, да съживи църквите в България, да има живот, Господи, да има истинска слава, която приема Твоите небеса, да дойде Твоята воля,